Кой ще карам? Оставям педикапа, къща на едни мои хора. Гледайте го това колко е огромно. И като си отключиш вратата, като ти отвориш това стъпало ти излиза, стъпваш тука, влизаш, баси колата. Баси майката. Ти как са такова, къде му е? Това е много голяма кола. Аз нищо не виждам. Назаде. Нищо не виждам, наистина. Нищо, абсолютно нищо не виждам. Нищо. Баси колата. Добре. На път сме. Подкарах я. За първи път карам толкова голяма кола, наистина. Обаче това нещо е... Баси майката, човек. Добре, колана. Колана. Това нещо е огромно. Това нещо е огромно. Бах ти волана. Бах ти тръка, човек. Окей. Окей. Чакай сега тук да пуснем климатика. AC. Добре. Това нещо е... Пак ти панорамата. Това е добър манифест, между другото. Манифестирам в момента. Наистина. Отивам да взема мои клиенти от летище с тяхната кола. Можете ли да повярвате? Защото аз не мога да повярвам каква кола карам. Наистина. Това е уникално. Чувствате уникално. Един ден се надявам да возя семейството ми, родителите ми, приятелите ми в един такъв голям трък. Даже бих си купил такъв училищен автобусен бус. Само че от те са американските и в България бих правил контент с такъв бус. Представете ли, това като цяло не е май лоша идея, нали? Ама да. Никак даже. На път сме. И като си отвориш вратата, така ти излиза стъпалото, стъпваш, ще кажеш слизам от втория етаж. Бах ти джипа, човек. Баси джипа, човек. Бах ти вагона. И колко голяма кола. Огромна е. Това е истински бус. Брутален бус. Вие какво мислите?